Как да разбереш дали AI препоръчва бизнеса ти, когато клиентите търсят там? Сега ще ти покажа два напълно безплатни инструмента, които трябва да пробваш още днес. Първото е най-новата функционалност на Google Search Console. Тук вече можеш да видиш кои страници от сайта ти се появяват в AI Overviews и AI Mode. Има един проблем. Не виждаш при какви търсения AI цитира сайта ти. Или иначе казано, какви са темите, за които AI мисли, че си надежден източник. И точно тук мисля, че Microsoft Clarity има много по-полезни функционалности. Ето тук можеш да видиш кои страници от сайта ти са цитирани от AI колко пъти и нещо много по-интересно. По какви ключови думи AI е стигнал до съдържанието ти. Например, при мен се вижда Does ManyChat Work on TikTok. Не просто знам, че AI е намерил сайта ми, а разбирам за какво ме смята за добър източник. И мога да видя дори какъв дял от цитиранията по конкретна заявка идват от моя сайт спрямо други източници. И Google Search Console и Clarity са абсолютно безплатни, а според мен това дали се показваш в търсенията с изкуствен интелект е значително важно и трябва да го следиш. Така че ми кажи, ако искаш в следващото видео да покажа как се настройват тези инструменти.